Фотографът от Бургас Галина Ушева представи своята изложба "Да откриеш свободата" в Музея на фотографията и съвременните визуални изкуства в Казанлък. Първата експозиция на Галина Ушева е през 1978 година. През последните 40 години Галя е автор на над 20 самостоятелни изложби в цял свят. В Казанлък ме свързват много приятелства с фотографската общност. Правила съм изложби и съм много щастлива, че след толкова години отново имам възможност да представя моето творчество в Казанлък. Какво представяте днес пред казанлъчани? Пред казанлъчани представям последната си изложба, която е с заглавие "Да откриеш свободата". Изложбата беше представена в Бургас, Пловдив. Сега това е третото представяне на изложбата и много съм благодарна на така любезната покана на Музея на фотографията. Те ми се обадиха и ме поканиха да мога да я представя. Общо взето хората, които познават моето творчество, това е една много различна изложба от това, което представям тук. Изложбата беше до известна степен провокирана от времето, в което бяхме затворени, и от пандемията, което доведе до много размисли, едно обръщане назад. Много се вълнувам, защото всеки път, когато е вида дигната и ме завладява и преживявам наново цялата емоция и приоткривам и нови неща, които съм искала да кажа. Но това вече зрителите ще кажат, като видят изложбата, доколко и тях ги е докоснало. Къде са обектите, които сте снимали? Обектите, които съм снимала, така в кавички казано, моите модели, това са стари бургаски сгради, с които с голяма част от тях аз съм и, защото съм коренячка бургазлийка, съм и емоционално свързана с нещата, които са се случвали в тях, за облика на града. Но не искам и затова изпитвам така удоволствие и предизвикателството да я показвам извън Бургас, защото в Бургас публиката много добре се приема изложбата навсякъде, колкото и нескромно да звучи, но в други градове хората не са изкушени от сантимента на сградата, вече се минава в едно друго усещане за нещата. Странното е, което е много хубаво, след като приключих изложбата и страшно много неща, които бяха забулени в мрежите за реставрация, бяха реставрирани, отворени и наново заживяха живота си, може би откриха свободата наново и те. Освен работата си като фотограф, художник, Галина Ушева е била член на журито на големи международни изложби и фестивали, като Фотоваканция и фестивала Черно и бяло в Порто, Португалия, както и на много други.